Добър вечер, скъпи слушатели! Вие сте с предаването Среднощен експрес и авторската рубрика Говори, за да те видя, с водеща аз, Яна Божанин. Днес ще си говорим за филма Български кораб потъва в бурно море, който имаше своята премиера на 3 март и от тогава е и с всички кина в страната. Режисьор на филма е Петринел Гочев, който дотук ни е познат като театрален режисьор и художник, но сега навлиза в дебрите на киното и това е негов дебют. Той е също така автор на сценария заедно с Гергана Змейчарова, която пък участва и във филма. Петринел е мой гост днес. Здравей, много ти благодаря, че прие поканата. Здравей, благодаря за мен също. Филма е, да го представя аз с две думи, като усещане, като зрител, пък после ти можеш да кажеш нещо повече за сюжета, за хората, които не са го гледали. На мен филма ми създаде едно романтично, носталгично усещане, въпреки че не съм живяла точно в това време, обаче много добре съм гледала старите български филми и слушала съм и изпитвам известна доза сантимент и романтика към този тип филми. Филма е, така да го наречем, с любов направен, според мен, към детството, невинността. Освен, че е забавен, повдига и сериозни теми, които на мен са ми доста любопитни, ще си поговорим после и за тях. Също така за усещането много помага и музиката, която сега трябва да споменем, че е на Димитър Величкович Шмидт и операторската работа на Румен Василев. Също така в главните роли влизат доста деца, актьори, за което после също ще искам да си поговорим, но така можеш да кажеш ти накратко какво е важно за теб за филма? Ами аз изпитвам много голямо удовлетворение, че стигнахме до тук. Защото това е доста години от нея. Просто е много дълга историята, как се започна всичко и така нататък. Много се радвам, че хората, които, нали, са някакси основни двигатели в киногилдията, се отнесаха много положително към нашата работа, което не е много често срещано в гилдиите. Нали, когато идва някой външен и се опитва, нали, да намери някакви изразни средства, които за него са нови, не го приемат много като свой. Нали, трябва да измине един доста дълъг път. А тук аз намерих при излизането на филма така доста топло посрещане и от страна на кинокритика, и от страна на режисьори, на продуценти. Това е доста изненадващо за мен поне. И беше много, така, много приятно. А колкото до филма, ние си поставихме тази цел да се опрем на традицията на съществуващите филми. Аз не ги наричам детски, защото те са обрънди към много по така широка аудитория. Децата са само част от техните зрители. Говоря за старите български филми с деца актьори. И много искахме някакси да продължим в тази традиция, буквално да следваме закономерностите, които могат да се извлекат от познаването на тези филми, което е трудно. Аз се възхищавам на цели парчета от тях, на цели филми, на конкретни кадри вътре. Изумяваме майсторството, с което са работили тези режисьори, как са работили с тези деца. За мен това беше една тайна, докато не стигнахме вече ние самите до снимачната площадка. И не знам, ако мога да, така, първо като подход, нали, да споделя собствените си така решения, то е един. Някакси да слезеш на височината на децата. Да станеш част от тях и да се опиташ да не им говориш като на деца. Трябва да им говориш като на равни. И те тогава те изумяват. Абсолютно могат да те потресат просто с прозрения, с откровения, това изведнъж да разкриеш в тях една жажда да се потопят в много големи проблеми, от които даже родителите им се опитват да ги опазят. Нали? Защото в сценария има такава силно лична драма на от момчетата на главния герой. И е доста впечатляващо. Наистина е впечатляваща играта на децата. Аз останах във възторг от тях, особено от най-малките. И да. Има това, че децата, като си играят, нали, много често влизат в различни роли и може би за тях това е вид начин на изразяване.
Ами, да играеш на 100% в нещо и то просто да... Те това го умеят. Аз мисля, че това е забравената способност, която актьора отива, за да учи още един път в вити си, като идея. А те това го умеят на 100% да потънат в играта, без да забравят, че това е игра, което, да, което за мен е някакъв феномен такъв, който наистина след това някакси се разпада по някакви странни механизми, такива, някакси изчезва и трябва човек отново да го усвои. За мен е интересна във филма темата за истината. Тук ще попитам нещо друго. Да, във филма може би до голяма степен виждаме, че е по-добре да се каже истината в конкретната ситуация, обаче ти в живота как смяташ? Аз много често съм била в ситуации, в които съм се чудела, трябва ли винаги на 100% да съм искрена и да казвам истината, или има неща, които е по-добре да премълчим, за да спестим излишна болка? Как мислиш? Значи в филма, в тази история, конкретните отношения, нали, които мене ме вълнуват, това са отношенията между големия и детето. Да. Там този казус е изключително важен. И аз съм винаги абсолютно за истината. Тя може да бъде тежка, смазваща, но е много по-добре да бъде казана и да като че ли да се смажеш отсреща малкото същество, отколкото да го оставиш то да бъде смазано след това от откритото, че то е живяло в една лъжа. Защото да откриеш, че си живяло в лъжа, означава да откриеш, че целият свят до този момент е бил лъжа за теб. Страшничко. Да, и това отлагане на срещането с истината е много по-тягостно и изключително обиден удар. И вече там не говорим за преживяването на конкретната истина, говорим и за добавената стойност на това, че всъщност ти си обиден, за това, че си измамен, да, за това, че са те лъгали, и гнева става много грозен и тих. Нали? Той започва да работи по друг начин след това. И затова винаги мисля, че човек трябва да има смелостта. То е много трудно, но всъщност трябва големия, като така да се каже, зареден с повече сили, да ги намери и да застане срещу детето и така някакси много ясно да му разясни каква е реалността в момента. Тя е такава, не е друга. И се опитвам, нали, с моите деца, каквито имам 4, да устоявам на това правило. Знам, виждал съм невероятни сблъсъци с, нали, части от живота, които за нас са такива, не ги забелязваме, но за тях са, нали, първите открития. Малката ми дъщеря беше на 3 години и половина, може би, когато тя откри всъщност смъртта, осъзна, че има такова нещо. Да. И аз тогава пък открих, че всъщност децата си живеят в някаква вечност. Те си живеят в свят, който няма край. Те не знаят, че има такова нещо като край. Влязахме в един магазин преди Коледа, беше точно. И аз просто дълбоко съжалих, че влязах в този магазин, но тя видя на рафта една свинска глава. Оу. Едни свински части, една сгъната кожа на прасе. Челен сблъсък. Да. И се вторачи в това нещо и го гледа и ме пита какво е това. И аз трябваше да ѝ кажа какво е това. Тя как го прие? Тя беше в шок. Първо такъв един тихичък, след което тя остана в къщи, аз отих в ателието да работя и когато се майка ми се обади и казва, идви, защото това е някакво ужас настана. И аз се прибрах и я заварих скръбно плачеща и майка, която се опитва да ѝ обясни това нещо, защото тя изведнъж този мозък е започнал да работи, започва да навръзва някакви неща и изведнъж пред нея застанала тази истина, нали, за това, че живота се случва по този начин и има този феномен. За мен това беше от тези неща, когато виждаш как детето открива за първ път големите истини на живота. Така де, дни наред се обяснявахме за това. Такова беше някакво. Между другото, аз само подсещаш и за мен. Аз не си спомням как съм разбрала за смъртта, но си спомням, че моя шок беше, когато разбрах как идват бебетата. И тогава също направо не можех да го преодолея. Наистина не можех. И начинът ми беше сходен. Гледах по National Geographic едно предаване, един хипопотам раждаше. И питах,
какво става, мамо? И тя ми обясни какво става и че така става. И тогава просто много тежко, много малко тежко го прием. Малко и имахме също, нали, само че по-забавна случката беше, когато Леля му забременя за втори път и той когато разбра това нещо и каза: те са правили секс за втори път. И това беше уникално. Просто ние направо се събрахме с Хирим, да. Просто, значи, ти виждаш, че той знае, че нещо там е много странно, което за него е някакво такова... Веднъж и край. То си се прави там, нали, детето да си стане и после вече... Значи, това е втори път се го прави. Да. В този смисъл, нали, разбираш пред каква природа да заставаш. Хората, големите, подценяват децата. Нали, някакси те гледат на това като на... Абе, така, нали, то е забавно. Да, да, ама за него това е... Цялата, нали, целият му живот е това. Нали, то започва да открива тези големи неща и да ги подрежда някакси в главата си. Та, така, това ми е концепцията за истината. Да. Две думи. Хубаво. Хубаво го каза. А ти, като художник, ми е любопитно, когато планираш филма, виждаш ли в главата си конкретните, примерно, персонажи, актьори или кадри, сцени, места, локации? Как... Има ли разлика в начина, по който си представяш нещата? Имаш ли визия много ясна за нещата, как трябва да изглеждат? Или... Ами да кажем, дори някакси в паметта ми са останали първите картини, които са ми възникнали в главата. Включително заради такава представа, единия от героите, нали, някакси Гергана го беше... Като възраст го беше, бащата на Филип беше по-възрастен. Казваш, не си го представях така. Mm-hmm. Този герой на Димо, Сава Димов. И така, да, имах така ясни картини за това как искам да изглежда филма, местата как искам да изглеждат. Имахме такива доста горещи спорове с продуцентите. Понеже аз си рисувах частично сториборд, буквално така, каквото ми е в главата, това се опитах да го изнеса. То винаги, разбира се, и в между това, което си представяш и това, което рисуваш, пак се появява някакъв тип разлика. Но това води до обогатяване на нещата, но в крайна краищата имах много ясна представа как искам да изглеждат местата. Да. Търсихме тези специфични къщи на Стареца, на Никола и на Ирина. Да, искахме да красиво, са такива. Това да. Стана интересно. Ами искахме да има така някаква... Не е ретровизия, по-скоро някаква такава по-романтична среда. Някакси по... Да, то създава едно усещане дори за времето, сякаш тече безметежно, сякаш е спрямо на това място. Много, имахме, много усещане. Понеже показвахме филма в Брюксел по покана, което ми отправиха оттам, имаше български семейства дошли на прожекцията с малки деца, които реагираха много сладко на това. Нали, на това, че децата се движат свободно из тия поляни, из селото, нали, непрекъснато ги виждаме, всъщност до тях няма никакъв възраст, нали, когато тайфата се движи. И те от салона викат: мамо, мамо, ма, така, те се отдалечиха много, те ще се загубят. Да. Какво ще стане сега? Те ще се загубят. И майката вика: тихо, тихо, аз просто ще ти го сна. Така беше едно време. Да, може би се това беше толкова приятно. Изведнъж осъзнаваш пък всъщност как те това въобще не го познават, тази свобода на движението, която ние имахме тогава. Ние понеже живеем на 20 км да, от София, в едно село, и там все още това го има. Обаче пак не си позволяваме, нали, много-много да не са ни пред очите. Да. Нали, трудно става това. Понеже ми дават знак, че времето ни изтича, искам да ти задам моя финален въпрос за закриване на рубриката. Давай. Ако притежаваш само словото и думите, какво ще кажеш на хората, за да те видят? Малко философски. За да ме... За да те видят. Тя се казва: говори, за да те видя. За нашите радиослушатели и интернет. Какво ви кажа? То малки, дето играеше Филип, се съгласи на цялата работа, защото ужасно много му приличах на Аквамен.
което за мен беше много странно. Сега като го каза, да, има нещо. С баща му нещо се чухме, защото той получава вече някаква покана за, за следващ филм. И аз казах, да, да, един аквамент, който е аквамент с бяла брада. Ето, това е. Ето, хубаво го завършихме. Ами, пожелавам лека вечер на нашите слушатели да отидат да гледат филма, цялото семейство. Заповядайте. Подходящи за деца и за възрастни. Пак ти благодаря, че прие поканата. Много благодаря, много приятно ми беше. Много се радвам и на мен. И лека вечер.